този клип ще ви покажем професионалното почистване на керамико-композитен басейн. Един от най-качествените и лесни за поддръжка басейни. Започваме с източване на водата, която е силно замърсена. Използваме филтрационна система на басейна за източването му и дренажна помпа, която бързо извежда мръсната вода от басейна, останала на дъното. Докато работят, премахваме по-едрите замърсявания с мрежичка, предназначена за почистване на басейни. Лесно, бързо и ефективно. Помпата продължава да изсмуква водата от дъното, а ние използваме времето, за да обработим горната част на стените с водоструйка. Работим отвън, без да влизаме в басейна, като едновременно премахваме наслагванията по стените. След като басейнът е почти източен, виждате колко мътна и замърсена е останалата вода, но следващият етап я премахва напълно. Преминаваме към основното почистване. Двете ни колежки влизат вътре в басейна и започва детайлната обработка. Първо стените се измиват изцяло с водоструйка, отгоре надолу, по цялата височина и ширина, включително по вградените римски стълби в басейна. След това се минава с микрофибърна кърпа и препарат. Тук е важно да отбележим, стъклопластовите басейни са уникални със своята гладка повърхност заради керамичното им покритие. Няма фуги, няма плочки и без нито една гънка. Именно за това замърсяванията не се задържат и падат лесно. За тяхното почистване не е нужен специален препарат. Напълно достатъчен е обикновен препарат за прозорци и микрофибърна кърпа. Резултатът е бързо и лесно поддържане, всеки път. В близък план вече виждате ефекта. Напълно изчистените стени блестят. Този басейн е в 2D сив цвят с фин брокат, който създава изключителен визуален ефект. Когато басейнът се напълни, водата придобива онзи характерен карибско-син цвят, който прави усещането още по-луксозно. След основното измиване, преминаваме към финалното мокро и сухо почистване. От дроновите кадри виждате целият процес отгоре. Прахосмокачката едновременно изсмуква остатъчната вода и всички по-едри частици, като песъчинки и камъчета и други замърсявания, които се натрупват на дъното. След всяко преминаване басейнът се изчиства все повече, докато водата почти изчезне. Когато отстраним всички твърди частици, винаги завършваме с измиване на пода с препарат и парцал или моп, за да бъде басейнът прецизно чист до последния детайл. В крайния кадър виждате напълно изчистения басейн. Стени, под, стълби, всичко свети. Почистването е бързо, ефективно и дори забавно, а резултатът е впечатляващ, точно както при всеки наш басейн. Перфектната чистота, перфектният басейн. Басейн БГ. Водата има форма, ние и я даваме.